Знаете ли, че най-отявлените примери на брутализма у нас се намират в Пловдив? Открийте познатия Пловдив. Домът на науката и техниката в Пловдив е завършен през 1983 година. Проектът е на архитект Милчо Сапунджиев, архитект Колю Колев и инженер Драгия Алексиев. Сградата е един от най-отчетливите примери на брутализма у нас. Ярък образец за изведен до край представител на стила у нас, с бетон, видима тухла и ясно изявена конструкция. Партерът отстъпва от улицата и създава ново публично пространство между тротуара и парка. Тук материалът се превръща в изкуство. Тухлата преминава в релеф, витражът раздвижва фоайето, а осветлението действа като скулптура. Въпреки намесите през годините, сградата е запазила своя дух и продължава да живее с кино, кафене и тераса, отворена към парка. Запознайте се с общо 60 забележителни обекта от новото архитектурно наследство на най-стария жив град в Европа. Още за новото ни архитектурно наследство можете да намерите на nan.bg и профилите ни в социалните мрежи.